Ну что ты там стоишь? Собирайся. Бата сърфа, дай. Колко е рекорда, брат? Ако убиме рекорда, ще дадеш и 100, е. Ще дам 200, ако го биеш. Ама колко е? Его. Айде да идеш, Не бе, убиеш ли? колко е? Его там ще е. Не ме снимай сега, бе. Какво снимай? Не, той ще не 100, То, това е за мене, бе. За мене ще Колко си. пари струва един удар? Едно левче. Дай, но е. Не мога да направим това пляса. Аз 250 прави. Нищо я удари, бе, какво ти пречи? Нямаш едно левче. 250 прави. Айде дай да имам. Направи 950 да имам. И 50 да ми даваш. Давам ти. Един лев ли? За 1 лев. Ай. О, брат, сгодиш тренировки, сега ако не му демонстрирам. 190 бата. Сега ако не му демонстрирам. 765 максимум. Ле. Това е бъгало, не. Не може за 1 лев два пъти, брат. За 1 лев два пъти не може. Всекъде по два пъти, какви си тия? Къде е това навсякъде? А къде да съм ударал? У Румъния, у Гърция. Е, Румъния може го. Той е в България. Кой е България? Последен опит, аз нямам повече опит. Ема ти не може по-силно да удариш. Спокойно. Чакай, спри. Хубаво. Е, щупиш круста, бе. Чакай, пиян да, чакай. Той аз не съм много трезвен. Каза ли, че ще ми дадеш чакай? Какво прави ти, бе? Прави ти майстор, брата. Каза ли, брат? Каза, бе, ето ти ги, бе. Има го на клип. Какво да прави ти, бе, човек? Ако съм трезвен, ще ги направим до рекутра и да за рекутра. Але, ти ме върна, аз цяла нощ работя за тия пари. Тервелна картина. Как се казваш ти? Александър. Сайвата. 50 левата. Чакай. Да снимам и с човека. Дивай, колко съм точен аз. Искам да Ива снимам. ли е взе 50 лева? Рекорд. Иван Лудия съм аз. дойде утре идвам. Утре да дойдеш да ми ги върнеш. Покажи. Иван Лудия Ама не и с казва. него. Ама и круща е, бата тук натам. Рекорд. Утре го правя, брат. Добре, бе. Не, човека. Цял вечер съм работил за 50 лева, че ми не взе. Ти е право. Погони, бе. Ей, то към... Ама е там рекорда, да. Абе, тук снимай, бе, брат. Къде сте, бе? Утре там. Ама... Айде, готово. Брадичката. Абара, бе. Това брадичка, айде, бе. Хайде. Как се казваш ти? Александър. Откъде си? От Самоков. Там сме Треньора ми е казал, че ударам все едно имам букови дърва от това. Ма ти си корах много, бе. Много се бием, брат. Не, леко да не бъдеш. Утре правим рекорда на трезо, брат. Утре. Това те предизвикаме. Давах ли 50 лева? Точен ли съм? Запомните по-точно от тебе, не бе. Няма на света. Ай!